Bé. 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 И здравейте всички, аз съм Игрек, който бе дошли в Goat Simulator 2014 година. Нямам абсолютно никаква идея какво представлява тази игра, наскоро я припърчеснах. Казаха ми, че е интересна. Ще видим за кога става въпрос, така че нека започваме. Контролите, доколкото разбрах, са ласад за движение. Добре. Има отгоре квестове. Jump over an obstacle. Уии! Окей. Добре, скачаме. Не. Добре, свалих това. Добре, приема се. Това е някаква идея, която е започнала като симулатор на овце. Аз гледаш тия деца за... О, дете мята такива топки за тенис срещу тебе. О, вау. Nope. Добре, nope. Да кажа на... Да кажа да ни пука изобщо, че я удря топка. Добре, това не е проблем. Тук има съзнание, явно. Изглеждаш ти се забавляват много. Чудно ми е, дали мога да спра колата, ако застана на пътя. Пойми ме! Е пак. О, прескочих я. Вау. Пак я прескочих. Добре. Добре. Оу. Малко я смлях тази коза. Оу, мога да ударям. А, тук. Оу. Лелей. Добре, тази коза изглежда доста издържлива. Ами така. Тиш. Ало, музиката спря. Беше хубава. Няма значение. Стоунхендж. Мога да учупа това? Омага, мога да учупа Стоунхендж. Омага. Че ми какво ли стане, ако извън земят? Омага. О, Готенхендж. Предполагам, че това е някакъв измислен град в... Тази измислена все. Омага. Жив ли съм? А, да. Не знаех, че... Козата, да, тази коза. Не знаех, че кои издават такива звуци, what the fuck? Кое това е извънземно? Ааа. Бааа. Същото. Музиката обаче е просто убийствен. Holy shit. Тш. Тш. Вау. Мога да чупа огради. Омага. Че не мога да вляза в къщата? Мога. Уоу. Ой, тук. Не. Не. Искам да те хвана. О, да. Аз съм баскетболист. Куца баскетболист, о, да. Нямаш ли някъде такова за... баскетболен кош? Някъде виждах тука. Явно не ми се привидял. Nope. Holy shit! Nope. Това става ли? Nope. Добре. Nope. Nope. Нямам никаква идея защо не мърдам. Утфа! Защ... Физикс? Why no physics? Nope! Добре. Holy shit! What? Къде ми е топката? Колата гръмне от една топка! С баскетбол! Това гръми ли? Holy shit, да! Nope! Wow! Бее! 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 Бааааа! Не! Аз летя! What? Аз летя! Аз... летя! Моля? What? What? Нямам никаква идея на какво се стоя тази лампа... Добре. Мисля, че демоните на тази стена го ядат в момента. Nope. Искам да погледам на другата страна, как изглежда това. Чакай. Искам да мина през прозореца. През прозореца, казах! Не, излез! Закрещих се. А, не! Почти. Още малко? Yes! Убий ме! Веднага! Омага! Какво става с главата ми? Добре, език ми мина през стената. Не ми пречи. Имам някаква идея. Тук що ми увисна из... А. What the
ЛГТФ. Low Gravity Testing Facility. Искам там, искам там, искам там веднага. Искам там веднага. Как отиде там? Чакай, имам идея. Имам по-добра идея. Арбе! Почти! Yes! Yes! Успях! Вътре съм! Секах да вляз вътре. Омага, имат вят! Омага! Кренската гравитация. Холи! Нещо гръмна. Нещо светна червено и... гръмна. Оу, оу, оу! Добре, приемам се. Имам по-добре де. Това гръми ли? Холи шит, да! Колело, дали гръми? Добре, аз съм колелото. Не, вече не съм. Мри, мри! Тук ли е ниската гравитация? Стой малко, имам план. О, боже, имам идея. Искам вътре веднага. Има човек тука. Battering ram! Не, жив! Не, убий го! Да, точно така. Траскай! Опа. Уи! Не, казах. Уи! Омага! Best game ever! Уоу! Аз съм заклещен в стената. Главата ми е в стената. Повтарям, главата ми е в стената. Не, не, няма значение. Уи! Опа. А! Опа-па-па-па-па-па! Уоу! Уи! Не! Не! О да! О да! Поеми си! Кое е така, ако стой? Чувам нещо. Омага, комбайн! Омага! Ти ще бъдеш първият човек, който ще бъде смлян в този комбайн. Приготви си. Не, успях. Излязах извън картата. Ей, има невидими стени. Уоу! Има невидими стени, мразя невидими стени! Свобода! Уоу! Как са? Кутии! Убийските кутии! О, фак! Чудим дали мога да спра тази кола там. С какво ли мога да спра? Нещо голямо. Нещо много голямо. Нещо голямо, което може да спре кола. Например това, какво ще кажеш за това? Спри! Спри! Не! Не, какво правиш козата? Не! Не, това не беше красиво. Това дали може да спре онази кола? Стой! Мрът! О, фак! Това ще спре колата. Това с мене. Това с мене ще ти покажа света. Holy shit! Ще ти покажа света. И много добра идея. Някой от вас гледал ли тези филми, които са с старите филми, които са войни, които се шибат челно с такива дълги прътове? Мисля, че това ще се получи. Джеронимо! Holy shit! Не, втори път. Рунд втори. Begin! Nope. Не мисля, че тази кола може да се спре. Рунд трети. Begin! Nope. Finish him! Fatality! Аз съм мъртъв. Не? О, oh, yes, жив съм. Yes! Добре, изведнъж това се вдигна само. What the fuck? Не? Charge! Заходите! Аз съм в тебе. Аз съм в него. What the fuck? Не там, бързо. Charge! Не, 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 пара, не! Yes! Yes! Дали мога да катера стълби? О, да! Точно така си катера стълби! Браво на тебе! Да ще мога да се кача на него? Нямам никъде. Скачай! Не! Изпусни го! О, да! Точно така трябва да се дърт! Трамплина, не, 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 не! О, фак! Аз съм под земята. Помощ! Nope. Тук може ли да изляза? Yes! Имат изход! О, yes! Не! Колело махни си от мене. Та, може да седиш. Пау! Не, нещо по-еско искам. Нещо по-силно, на което да гърми. О, да. Не! What? О, мъка. О, мъфъка. Ха-ха-ха.
Мисля, че тази коза я убих. Мисля, че ако знаете тези перки, които са на стената... Омага! На тавана. В момента на това съм... Отгоре има нещо, което удрям. Чакай. Арве! Омага, аз мисля, че заклещих. Е, мога да си измъкна там. Омага! Арве! Уоу, сламо. Как го активирах? Омага! И тук виждаме овцата в натуралната си среда. Вършайки неща, които обикновено прави в природата. Само че... потискана от... околната среда на хората. И техният циме. Омага! Boom! Holy shit! What? Holy shit! Oh, wow! Oh, wow! Мисля, че някой друг ще трябва да го изчисти това. Аз няма да занимавам с това. Не, аз се махам от тук. О, дали мога да отида там? А, не, има да видим стена. О, изведнъж се превърна в Silent Hill. И тук има човек. Който е заклещен. Ще те спаса, човеко, ела с мен! Не, върни се! Ела с мене. Не, ела с мене. А така, ще те спаса от тази... Какво дори е това? Това конзола за игри ли е? Май дървена! О, това е фалшификат, ела с... Ти си фалшификат! Ти си прост тъп фалшификат. Арве, живни! Стълба за катерене! Уининг! Мога да скача на този етаж, какво има тука? Не, спаси ме. А, добре. Кола! Не, колата е вредна за... дебели хора. Уоу! Не! Искам да пробвам пак. Не, отгоре, а така. Ти долу! Ти долу! Ти долу! Утва. А това се върти. Не, чек, мога ли се навърва вътре? Не, чакай, имам идея. Уоу, спри. Не! Ако успея само да се навърва вътре, ще бъде прекрасно. Не. Да, не. Искам да се навреш вътре. А, вътре. Прекрасно вътре. Holy shit! Искам вътре да влезеш. Омага. Вътре! Уоу! Не! Падам долу! Не, заклещих се. Оу, фак. Вътре. Yes! Не, искам по-дълго, искам със скорост. Вътре. Не. Така няма се разбереме. О, да! О, да! О, да! О, да! О, да! Точно това иска да се случи. Направо. Та е докато, че тази... коза или овца или каквото и да е. Се върти в този... О боже, това е мезморизиращо. Се върти в този валък или каквото ли се нарича там за бетон. Ще свърши този клип тук, защото мисля, че хард диска ми след малко ще... излезе от компютъра и ще ме пребие, защото, честно казано, претоварвам. Омага. Това беше моят 100-тен клип. Благодаря всички за гледането. Ако искате да си игра, може видите долу в описанието. Аз бях Миро Рекомито, чао и приятен ден! Омага! Америк джетпак! Холи шит! Америк джетпак!